се обадим? Лява. А? Лява. На кой? Лява. На Леле Ляво. Да. Ало, Лелю Вале, какво правиш? А? Слушаш ли? Издои ли кравите? А? Да, Кики е тук, слуша. Гледам ми детски. Да. Каско. Кой? Васко? Каско. Стаско? Да. Ало, Станиславе, какво правиш, бе? А, добре. Прибрали се от работа? Добре. Караш ли буса? Буса караш ли? А, хубаво, добре. Ми кати. На кой да се обадим? Кати. Ало, Клавче, какво правиш, бе? А, какво правиш? Госпожо кмет, госпожица кмет, какво правите, бе? А, работите. А, че много работиш. Да, на компютъра по цял ден стоиш на стола. Как? На кой се обаждам? Ганито. На Гането? Да. Ало, Гане! Какво правиш, бе, Гане? А, вие днеска коледно празненство ли имате? Ясно. Хубаво, добре ли се изкарахте? Хубаво, тати. Добре, татко. Добре, браво, тати, браво. Айде, чао. Айде. Друг ще се обаждаме ли? А? Да. На кой? Васко. На Васко? Да. Василе, какво правиш, бе? Къде ходиш, че? Ходиш на училище, на тренировки? Ходиш ли, бе, Василе? Не. Не ходиш ли? Не ходи ли? Да. Защо не ходиш на училище, бе, Василе? Защо не ходиш на тренировки, бе, Василе? Абе, ще изключат хората от училище, бе, Василе, ще пишат двойки, бе, Василе. Защо не ходиш на тренировки, бе, Васко? Защо, бе, Васко? Хич не слуша този Васил. На друг ще се обаждаме? Да. На кой? Ганито. На кой? Ганито. На Гането? Да. Ало, Гане! Какво правиш, тате? Да, тук сме с Криско. Да. Решихме да ти се обадим, да видим какво правиш. Как си, що си, добре ли си? Да, тате, да. Той е тук, слушка, ходи на гърнето, прави пиш. Да, слушка Кики. Кики много слушка, да.